етаж, след като се оказа, че платформата не е била на етажа. Ева, добро утро. Предполагам, че вече снощи района беше отцепен. Предполагам, че вече са минали първите огледи. Вече има ли някаква информация за техническата неизправност, която е довела до този инцидент? Имало ли е проверки? Бил ли е проверяван този асансьор? Имало ли е предписания от страна на контролните органи, изпълнени или не? Точно така, проверките от страна на полицията вече са приключили. Виждате, премахнати са всички ленти, които бяха поставени с нощи. Представители обаче на Държавната агенция за технически надзор тук няма. Поканихме ги да дойдат на това пряко включване заедно с нас, да обяснат какво точно се е случило. Отговориха, че своята проверка те все още не са извършили, защото първо трябва да приключи полицейската. В момента положението е спокойно, около блока няма никой. Мой събеседник днес е Емануела Фролушка от Фондация Асансьорна безопасност. Преди да разменим няколко думи с нея, ми се иска да ви кажа, че потърсихме също представители на Асансьорната асоциация. Те също категорично отказаха да застанат пред камера, защото казаха, ние сме уморени. Уморени сме да говорим едно и също, уморени сме да се борим сами. Следващото ни медийно участие ще бъде само в присъствието на представители на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Сега, Емануела, нека да кажем на какво както знаете, е една от пострадалите жени в майчин дом преди години. Беше провокирана да създаде тази фундация заради това, което и се случи. Емануела, ти вече, освен че си минала през това нещо, си и специалист, мога да кажа. Какво знаеш ти за това, което се случи с нощи? Това, което знам е всичко това, което знаете и вие. Това е, че асансьорната врата се отворила на 14-ти етаж, без въобще да е имало кабина на този етаж. Доколкото има официална информация, то тя е, че кабината е била или на 16 или на 17 етаж, най-вероятно последен етаж на самия блок. Като някакво грозно дежавю изглежда всичко това. Минават няколко месеца и ние с теб отново сме заедно и си говорим за същото нещо. Защо и до кога? И от кого най-накрая зависи, от кого? Кой ще се реши да направи крачка? Вижте, фундацията... Вече само с приказки не става. Не става. Говорим си едно и също. Фундацията заедно с Българска асансьорна асоциация се опитва да проведе смислен диалог заедно с всички, в частност регионалното министерство, така че тези съоръжения да не бъдат вече Обръщат ли ви внимание въобще? Ако едно изречение, което ще цитирам дословно министър Павлова, която наскоро в едно свое интервю беше казала, че ако тя имала асансьорна фирма и тя щяла да настоява за подмяна на асансьорите в България, ако това е обръщане на внимание, най-вероятно ни обръщат внимание, поне до толкова ни чуват, че имаме такива настоявания. Защо създаде ти тази фундация? Беше ли провокирана от усещането, че като че ли държавата абдикира пред този проблем? Разбира се, за да се стигне до създаване на една неправителствена организация, винаги това идва от факта, че някой някъде не си върши работата и че има нерешен проблем. В конкретния случай нерешения проблем от нашия инцидент до ден днешен, независимо, че ние толкова време говорим, разказваме, настояваме да се вземат някакви конкретни мерки, визирам старото ръководство на агенцията, обясняваха, че ние получаваме безопасност такава, за каквато си плащаме. Питам аз, в тази държава може ли някой да каже колко струва един човешки живот? Знае ли тази държава каква е себестойността на само един титаниев винт, когато се сглобят човешки кости, които са били раздробени в асансьори и в асансьорни кабини и в асансьорни шахти? Знае ли някой колко струва това нещо? Може ли някой да направи средно аритметична оценка на болките, които изпитва един човек? И до кога тази държава ще стои и ще абдикира от задълженията си да поеме отговорност да се създадат нормални условия за живот на хората в България? И всичко това го казваш не защото си гледала много такива репортажи, не защото си чувала такива истории, а защото Емануела го е изпитала лично преди колко? 4 години вече? 2010 година. 4 години. До края на деня очакваме от специалното становище на Държавната агенция за технически надзор.
очакваме го. Наистина силни въпроси, важни въпроси зададе и госпожа Фролска. Всъщност това, което исках да уточня в началото, понеже Ева Костова каза, нямаме представител на асансьорната асоциация, защото там ни казаха, уморени сме и спираме да говорим, докато нещо не се промени. Снощи слушах в късните новини на Нова господин Маринков, който е председател на тази асоциация, който беше изключително разтревожен и изключително ядосан от факта, че асансьорите са извадени от програмата за саниране. Така или иначе, до края на деня очакваме информация за това какви са причините за този инцидент. Сега